Проблема на промяната не е до волята ти, а проблема на промяната не е до дисциплината ти и достатъчно често дори не е проблем на това да имаш правилните мотиви. Проблемът често е в еволюционната работа на твоя мозък и как тая еволюционна работа на мозъка превръщаш в своя идентичност. Всички можем да си спомним някакво обещание, което сме си давали, примерно на Нова година или в неделя вечер, да кажем, след тежко парти или нещо такова. И това може да е буквално за всичко. За колко вреден е алкохола, защото знаеме как по последни данни хората твърдят или експертите твърдят, че никакъв алкохол не е окей за тялото ти. Знаем същите неща за цигарите. Знаеме как захарните изделия действат на кръвната захар, на адреналина, на кортизола и така нататък. Говорят ни за това как млечните продукти правят проблема с пропускливо черво по-силен. Имаме, примерно, някакви поведенчески навици и проблеми, които се опитваме да променим или, както често се казва, да изкореним, понякога дори от години, но по каквато и да е причина не стигаме далече. И разбира се, то не е нужно да четем прекалено много, защото има хора около нас, чрез които виждаме как можем да си подобрим взаимоотношенията, как можем да си подобрим финансите, колко органичен антидепресант е примерно това да ходим на фитнес или да катериме планини или да ходим да плуваме. И въпреки всички знания, които имаме и въпреки нашите мотиви за това да живеем по-здравословно или по-автентично или по-щастливо или по-успешно, често става така, че не стигаме много далеч. И естествено въпросът е защо? Ако ви се е случвало да си мислите, че нещо не ви е наред, защото сте стартирали някаква промяна и не сте стигали много далеч по каквато и да е причина, ами добре дошли. Той влак е доста пълен и сега ще си поговорим защо всички се оказваме там. Промяната не е толкова прост процес, колкото психолози, невроучени и различни други експерти се опитват да изкарат, и днес ще разберем или поне ще разгледаме някои от причините, защо това е така. Едно нещо, което е много важно да разберем, първото нещо, което е важно да разберем, е органичната съпротива на мозъка към промяна. Самия мозък еволюционно е трениран вече с стотици, може би милиони години, към две неща. Едното е да пести енергия и другото е да ни държи в безопасност. Сигурен съм, че всички от вас, ако направят един бърз анализ на своето поведение за последната година или 3 или 10, всички се опитваме да сформираме навици и пътеки в живота, които да минимизират триенето, които да минимизират съпротивата в нещата, които ни се случват, и естествено да ги правим по-лесно. Цялата концентрация, която обикновено налагаме, без значение дали е в терапия или при започването на нещо ново, цялата осъзнатост в всяко едно действие, което извършваме, не е ефикасно. И стремежа ни често, може би винаги, е да направим този процес възможно най-плавен и енергоефикасен. Това търсене на ефективност, или иначе казано създаване на навиците, изгражда в мозъка устойчиви невронни пътеки. Всяко ново поведение и промяната в привичките, промяната в навиците нарушава този естествен поток и това физически се преживява като объркване и често като главоболие. Нека сега да разгледаме втората функция, и тя е създаването и търсенето на безопасност. Мозъка ни в най-основната му функция, още от праисторическо време, е да сканира и оценява опасности. Без значение дали те са реални или абстрактни. И това е напълно нормална функция за всички бозайници и за всички гръбначни животни. Тяхната нервна система има най-базовата и най-важната функция да се адаптира в средата, в която се намира. Оставен на самоход, нашия мозък естествено се опитва да намери пътя на най-малко съпротивление
и пътя на най-малката опасност. Единственото изключение на това нещо е, разбира се, когато сме в извънредна ситуация, но спомнете си за последните примерно една година или пак 3 години, колко често попадаме в извънредни ситуации. Тези две примитивни мозъчни функции сами по себе си са достатъчни да ни задържат в някакви ситуации, които не харесваме. Като, например, връзки, приятелски или любовни, или професионални, които отдавна не функционират, да ни държат на работно място, което ненавиждаме, само заради заплатата. Някакви вредни и самодеструктивни навици, които всички ни повтарят, че трябва да спрем и сами знаем защо е хубаво за нас да променим. И ако това не е достатъчно сложно за тези прости, но доста несъзнателни функции на мозъка, за които нямаме никакво знание горе-долу през цялото време, се появява вече и една психологическа компонента в хода на нашето израстване, в хода на нашата социализация. Ние като хора сме доста склонни към идентификация и това да имаме ясна посока и ясна структура на личността. Освен това, имаме нужда да придаваме смисъл и да осмисляме преживяванията, които ни се случват. И това само по себе си не представлява проблем, но вече в малко по-тинейджърска или зряла възраст, когато можем да формираме някакви сложни аргументи, ние се умяваме доста добре да рационализираме решения и поведения, които могат да са самодеструктивни, противоречиви и да ни държат малко като хамстер в колелце. Опитайте се, например, сега да си спомните, това може да сте го казвали вие или някакви хора около вас или дори някакви близки. И тук цитирам: аз никога не се отказвам. Това го правят слабите хора. Ние държим на традициите. Или обратното, ние държим на иновациите и сме прогресивни. Никога не мога да направя нещо подобно, без значение какво е то. Ние сме скромни хора. Ние сме хора, които използват всяка една ситуация и я максимизират. И разбира се, най-честото, което мисля, че всеки на някакъв момент в живота си е казвал: аз просто съм си такъв. Тук проблема излиза от нормалните мозъчни функции и отива в сферата на идентичността, или казано по друг начин, егото, по-фройдски. С нашата идентичност трябва да се внимава, тъй като тя има потенциала да се превърне в затвор. Представете си сега един човек, който е, да кажем, много амбициозен. Той не прави компромиси, той не отстъпва, той не се замисля за потребностите на другите хора, не се замисля за техните чувства, за хората, върху които стъпва, преследвайки своята цел. Да кажем, че на някакъв момент той осъзнава, че има проблем. И примерно това може да е неговия партньор или някой негов близък, или дори някой негов бизнес партньор, който му е казал, че вече става нетърпим. И неговата амбиция започва да пречи отношението му с другите. Той човек започва да чете книги, започва да гледа видеа, дори на някакъв момент се престрашава и отива на терапия и може би дори разбира откъде идва проблема. Но въпреки всички тия козове, с които той вече разполага, все пак промяната може да му е трудна заради неговата лоялност към тази негова идентичност. И тази негова идентичност може да е изградил в следствие на своето ранно детство, където е видял как такова негово поведение настъпателно бива по някакъв начин поощрявано, или родителя и родителите започват да се държат доста по-предвидимо, доста по-меко, и това създава в неговия мозък, в неговото тяло чувство за безопасност. Това поведение е окей. Друго поведение, като например на слабост и на уязвимост, не е окей, тъй като провокира някаква негативна реакция от страна на родителя или родителите. Като деца сме доста чувствителни за промените на настроенията на нашите близки и в частност на нашите родители. И от тук вече започва един танц или може би един тест, едно такова постоянно преговаряне с външния свят, доколко това мое поведение и в последствие тая моя идентичност е окей. И това, което прави процеса с годините все по-труден, не просто за промяна,
но за наблюдение и за доколкото това е възможно за обективна оценка, е годините практика на едно и също поведение, на едни и същи навици, на едно и също мислене. Дори и при правилните мотиви, дори и при някаква критика от страна на нашите близки, вече като възрастни, промяната може да се задълбочи към това, че една промяна често може да се чувства като загуба. И естествено ние се опитваме да минимизираме загубите, които преживяваме, още повече свързани с нашите ценности. И разбира се, има много хора, чиято ценност или водеща ценност е тяхното его или тяхната идентичност. Една сериозна промяна, една дори малка промяна, може да се усети като предателство, не просто като загуба на някаква ценна част от аза. И естествено, чувствата, които могат да съпроводят една такава промяна или едно такова предателство, са чувство на вина и чувство на срам. Вече предполагам се питате, добре, ако една промяна е толкова сложна и някакси толкова несъзнателна и по някакъв начин скрита и задълбочена, какъв е нашия ход? И първото нещо, което мисля, че всички можем да се свържем и всички можем да си спомним най-малкото, е какво сме опитвали да правим по принцип. И това, което често правим по принцип, е една от най-големите грешки, когато се опитваме да променим храненето си, взаимоотношенията си, връзката си с парите или реално каквото и да било. И това е да направим прекалено радикална промяна с някаква много амбициозна цел, с някакво много крайно поведение. Казано иначе на психологически или по-точно на терапевтичен език, имаме нереалистични цели. Ако си представим една доста радикална и понякога доста бърза промяна, ние доста добре можем да визуализираме и енергията, която ще ни коства. И проблема с това е, че просто нереалистичните цели ни отказват много преди дори да сме започнали. Всяка една крайност в нашето поведение неминуемо води до нейната противоположност. И тази противоположност пак е свързана с едно елементарно функциониране на мозъка, в това пестене на енергия. Едно крайно поведение довежда до своята полярност, защото това е форма на хомеостаза. Както вече споменахме, мозъка е предназначен да пести енергия и всеки един много силен и много краен разход на енергия той се опитва да възстанови по този начин. Много лесно мисля, че всички може да си спомним как сме се връщали в изходна позиция, когато след една промяна сме се чувствали най-малкото изтощени. В култура като нашата е много лесно да преминем в режим на самообвиняване и на тежка самокритика. Защо така не мога да променя нещо елементарно, а другите, или поне видимо, на пръв поглед, се справят толкова добре. Друго допълнително нещо, което може да създаде допълнително триене в една промяна е, разбира се, самата позиция и мотива за тая промяна, понеже често те идват от някакво чувство или нагласа на оскъдност, на страх, на доста силно неприемане. Това може да направи залога за една промяна огромен и тя да стане като залагам всичко. Вече достатъчно често се говори за това как една промяна става бавно, става постепенно, тя изглежда доста скучно и на практика с месеци може дори да изглежда като незабележима. Започва обикновено с бебешки стъпки и прогресивно се усилва, защото ние започваме да усещаме кога нещо започва да става по-лесно и можем да тестваме границата на това, окей, тук колко мога да издържа. По този начин ние спестяваме и прекомерния стрес за нервната система и заплахата за нашата идентичност, защото стават по-малко, стават на залъци. Не са резки и не се преживяват като някакви сериозни заплахи. Следващия път, когато се опиташ да промениш нещо и си зададеш въпроса какво не е наред с мен, опитай се да прибавиш и към него, окей, какво се опитва да предпази някаква доста устойчива част от мен, да не се стресирам излишно. Едва когато разберем какво се опитва да защити
нашето несъзнавано и до известна степен нашата идентичност и съумеем да приемем не просто ситуацията си в нейното несъвършенство, но и самите себе си с нашите несъвършенства и противоречия, мисля, че едва тогава имаме възможността да създадем по-подходящи условия за една промяна. И ако има едно изречение, с което искам да ви оставя в края на това видео, е именно точно това. Аз съм Явор и естествено ще се видим в следващото видео.